И така хора, здравейте, аз съм Матибей Готини и добре дошли в днешното ново видео. Сега сигурно доста от вас се чудят какво аз алгебра държа в собствените си ръце и сигурно вече се досещате какво е спрямо кутията. Дами и господа, в себе си в момента държа геймърският лаптоп Lenovo Log от Log серията на Lenovo. Точният модел на лаптопа ще ви го изпиша тук някъде отдолу, защото е доста сложен за казване. Но преди да започнем с приказването за обзето как се справя този лаптоп и как изглежда той, нека му направим един бърз анбоксинг. Вече виждате кутията на Lenovo Log, която съм поставил на моето легло. Нека започнем разопакуването, като разбира се махнем стиксто и обърнем кутията ето така. Веднага след като я отворим, виждаме, ще ви покажа обзето какво виждаме. Виждате, че ето там вътре се намира и самият лаптоп, който ще се налага да дръпнем, за да извадим от кутията. Но, както виждате, той е доста опакован с доста предпазни средства. Нещо като стиропори са това, които се налага да махнем, за да може да огледаме и самият лаптоп. Махаме ги от тази страна, ще ги сложим тук отстрани. Имаме такива същите и от другата страна. И махаме и тях. И остава само предпазната опаковка на лаптопа. Тук съм смачкал някакво листче. И остава само да го извадим. Остава опаковката тук и виждаме, че общо взето това е лаптопчето. Малко ще поговорим по-обширно за него. Какво друго идва в кутията? Разбира се, идва захранващия кабел на лаптопа, който, да ви кажа честно, не е най-малкият, който може да срещнете. Става въпрос, погледнете само колко е огромен самият захранващ кабел. Като той е 170 вата и наистина изисква доста мощно самия лаптоп, за да може да бъде захранен. Какво друго идва вътре? Идва и самия крайник, с който ще включим зарядното на лаптопа. Разбира се, вътре има и всякакви други листовки, които са като опътване как да боравим с лаптопа. И ето така. И сега завършвам с един общ изглед на всичко, което имаше в кутията на лаптопа. Така хора, ето го и лаптопчето вече опакован от всякакви хартийки, стиропори и такива работи. Виждате, на дизайн на лаптопа е изключително стилен. Сега ще го вдигна, за да ви го покажа отдолу. Ето така изглежда. Има доста дупки за охлаждане, което разбира се е нормално. Все пак лаптопа се води геймърски. Ето да го видите от всяка една страна. Оставям го обратно на позиция и може би може да кажем, че е време да го отворим. Тук са направили специално нещо като дръжчица за по-лесно отваряне. И виждаме, че лаптопа веднага се включва и за фактически часът. Даваме и вече за моят профил. Тук виждате, това беше подложката на клавиатурата, която аз в момента ще махна.
Разбира се, давам Enter и виждаме дисплеят, по-скоро екранът на лаптопа. Нека започнем от там, че както казах, дизайнът е много стилен, много красив, много изчистен, което е напълно, разбира се, нормално и перфекциозно. Ако говорим по-точно за дисплеят, той е 144 Hz с резолюция от 1920 на 1080 пиксела, IPS матов 15,6 инча, което спокойно може по-спокойно може да се насладите на уникалната картина на този лаптоп. Какво друго можем да кажем? В момента той не е включен към захранването му, но това, разбира се, трябва да го кажем, че за гейминга той трябва да бъде включен в зарядното му. Вече, ако говорим по-точно и за клавиатурата да погледнем, тя е абсолютно цяла размер клавиатура, като дори за толкова малък лаптоп имаме включен и numpad. Тя свети само единствено в бял цвят. Обаче в рамките на това, че този лаптоп е изключително бюджетен с изключително добри параметри, т.е. това може би е доста добър вариант, пък аз така съм фен на по-изчистените модели лаптопи. Вече може би да преминем към хардуерът. Нека започнем от видеокартата. Видеокартата е NVIDIA GeForce RTX 4050, което е среден модел видеокарта, хем добра, хем лоша, но е доста бюджетна, така че повярвайте, може да подкарате повечето игри на средни графики. Ако говорим, трябва да кажем, разбира се, че видеокартата е 6 ГБ. Трябва да продължим с това, че имаме процесор от AMD Ryzen 7 7000 серия и по-точно 7435HS, който е един изключително добър процесор, който може да подкара доста игри, като имате предвид, че има турбо за 4,5 ГГц, които обаче при гейминга тези 4,5 ГГц се губят и може би стига някъде до 3,9-4,1 макс, защото рядко можем да видим такъв турбобуст на процесора. Ако говорим за паметта, тя е 24 ГБ GDDR6, което е напълно достатъчно. 24 ГБ са много и виждате, че лаптопът ми тук що изгасна. Нека го включим отново. Той е направен специално, когато никой не работи на него, да има само изключващ се режим. Ако говорим за SSD-то, той е 1 терабайт, което е напълно достатъчно, ако сте геймери. Разбира се, ако не искате да теглите 1 милиард игри на него, сте обикновени геймери, които искат да играят 5-6 максимум игри на него. Нека сега, след като поговорихме и за хардуера, да кажем някои специфики други специфики на лаптопа. Тук се намира камерата, която е 720p с E-Shooter режим. Друго, което можем да кажем, е портовете, с които разполага лаптопа, като повечето са разпоставени отзад. Като сега ще ви кажа точно какви са. Имаме жаргослушалки, специално копче за изключване и включване на камерата, едно USB Type-C, 3 USB-та Type-A, 3,2, LAN кабел и AUX кабел и, разбира се, порта за зареждане. Това е всичко, което разполага като порта този лаптоп, което е напълно достатъчно. Разбира се, аз бих предпочел още едно Type-A USB, но
така мога да кажа, че е напълно достатъчно. Батерията на този лаптоп не е от най-добрите, но също се справя доста добре. Става по за 60 Вт часа, която е батерия, с която в браузъра в интернет може да изкарате около 5-6 часа. И разбира се, за гейминг няма геймърски лаптоп, който да има велика батерия. Лаптопа на гейминг се изкарва около 1 час, но ви препоръчвам да го включите в зарядното, когато играете игри, защото така вадите максимална производителност. Говоря за цвета на лаптопа, той е може би сив, направен е изцяло от пластмасово покритие, което обаче е направено изключително добре. Разбира се, този лаптоп може да се го закупите без операционна система, което разбира се не е проблем, ако знаете как да си купите и инсталирате такава. И освен това идва с 24 месеца гаранция на доста добрата цена от 1899 лева от магазина на Технополис. Говорим за това как се справя в игрите. До момента съм играл само FC24 на нея и игра наречена Trackmania, може да проверите в за коя игра ви говоря. Общо взето добри FPS изкарва, на FC24 на високи графики изкарва около 80 FPS, обаче има и дропове, в които FPS спада значително, които са в по-тежките моменти на играта. В Trackmania такива проблеми нямаме, там спокойно се върви около 100, 150, 160, даже 200 и нещо FPS на моменти. И общо взето с заключение можем да кажем, че този лаптоп за цената си е изключително добър и се заслужава определено парите, поне според мен, които аз съм дал за него. И разбира се, скоро може да очаквате някои геймърски видеа на него. Хора, общо взето това беше от ревюто. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Марти Бейроти. Чао, чао и до следващия път!